Това ли е всичко? Никога не съм виждал толкова малка Кока-Кола. Аз имах много повече късмет. Много по-късмет, Лилия. Трябва да видиш колко съм късметлия аз. Никога не съм виждал такова голямо шише. Нека най-некъсмет Лилия да започне. Мери, ти си първа. Лесно. Току-що получих едно. Отвори тази бутилка някакси. Но как? Дори зъбите ми не помагат. Ще се справя с теб по същия начин. Отвори се вече. Казах ти, че мога да го разбера. Вкусно. Жалко, че е толкова малко. Ема, сега е твой ред да пиеш. Да, това ми е любимото. Беше вкусно. Знаеш ли какво? Знам как да го направя дори по-вкусно. Например, мога да добавя мед към колата. Сега просто трябва да го разбъркам. И разбира се, не мога да пия топла кола. Затова нека го направим приятно и прохладно. Готово! Сега мога да го пия. Или всъщност предполагам, че мога да го изям. Вау, тя има желирани бомбони с вкусна кола. Точно така. Всичко е благодарение на меда в хладилника. Обожавам това толкова много. Искам да изям всичко това веднага. Това сигурно е много вкусно. Да, вероятно наистина вкусно. Да, да му се не види. Сиропът от орлови ногти Залепих свърши. си ръцете за бутилката. Ще ми помогнете ли? В никакъв случай. Предполагам, че ще използвам масата. Какво да правя с ръката си сега? Предполагам, че мога да направя това. Сей е мой ред. И имам сламка готова. Изглежда готино, нали? О, не, изпуснах го. Леле. Сега определено няма да получа Кока-Колата, но винаги мога да използвам няколко сламки. Сега мога да направя едно голямо дълго. Хей, Ема! Мисля, че трябва да заимстваме идеята и нейния Кока-Кола. Хей, какво е това? Почакайте за малко. Момичета, трябва да се срамувате от себе си. Никой ли не ви е научил, че не трябва да крадете от другите? Махайте се от тук. Трябва да й дадем урок. Добре, че винаги нося със себе си ментос. Готов ли си? Сега ще има експлозия. О, чудесно! Какъв як взрив? Почти е лепкаво. И аз нямам никакви... Вземам си питие. Но сега всички изглеждаме наистина смешни. Така че предполагам, че е наред. Да. Това определено няма да е достатъчно, за да се наям. Да, но тези нудли са люти. О, не. Ах, и аз съм оплашен. Имам този огромен кофа пред себе си. Добре, че Кейт започва този път. Не съм страхливец. Определено мога да се справя с тези нудели. И няма много от тях.
Това е горещо! Момичета, ви очаква неприятна изненада. Да, това не е добре. Изобщо не ти завиждам. Колкото по-бързо го изям, толкова по-бързо ще го приключа. Предполагам, че за сега е добре. О, не! Мисля, че разбирам за какво говореше Кейт. Наистина? Горещо? О, боже мой, не съм виждал такъв пламък от дълго време. Добре, сега е много по-добре. Тази вода наистина помогна. Добре, Бари. Стига толкова приказки. Време е да хапнеш малко нудълс. Но не мога да го направя. Не! Но ще опитам. Здравей, момиче! Момичета! Не се чувствам добре. Емили, дай ми... Донесете ми малко вода. Ние сме приятелки. Приятели винаги се подкрепят взаимно. Ще ви помогнем да се ожените. Благодаря. Сега е много по-лесно за ядене. Това е обезкуражаващо. Просто умен. Мери, винаги можеш да разчиташ на нас. Това е много мило, момичета, но имам нужда от вода. Вали! О, не. Мисля, че нямаме вода. Това беше наистина. О, боже мой! Леле, момичета, съжалявам за косата ви. Това беше инцидент. О, какъв остър кактус. Наострено е и е наистина голямо. Имаш голям... Виждал ли си моя? Само като го видя и ми се припада. Добре, успокой се. Вземи се в ръце. Ще видим колко спокойна ще бъдеш, когато трябва да ядеш това, Мери. Добре, аз ще започна пръв. Имам идея. Защо не махна всички игли на този кактус? Тогава определено няма да се нараня. Това се получава чудесно. Ох, Вкусът на това все още е доста блех. но поне идеята ми за пинцетата проработи. Добре, аз съм готов. Сега е ред на Ема. Трябва да се отърва и от тези тръни. И знам Ето защото... как се прави. Готов ли си? Вау, Ема, ти си като истински нинджа. Браво! Благодаря, положих всички усилия. Стига сме приказвали. Време е да започнем да ядем. О, не! Това е толкова отвратително. Дори нинджа не може да се справи с този гаден кактус. Отвратително. Кой изобщо измисли тези глупави правила? Няма начин. Искам да повърна. Не съм ял нещо толкова отвратително от дълго време. Добре, сега си само ти. Не мисля, че ще пробвам това, което Мери направи. Просто трябва да извадя всички игли с тези пинцети. Имам по-добра и много по-бърза идея. Кейт, вземи този трион. Трион? О, не. Така или иначе не знам как да го използвам. Но тези пинцети са толкова... Много лесно. Какво? Добре, предполагам, че просто ще си седим тук. И тогава... Той каза това, а тя му каза онова.
О, тя още не е свършила. Това е всичко. Кейт, защо се бавиш толкова? Спри! Хленчене. Остана само малко. Всичко е готово. О, ами всички спят. Предполагам, че ще трябва да опитам този кактус. Не мирише зле. Момичетата бяха прави. Този кактус има ужасен вкус. Но, понеже всички спят, никой няма да забележи, ако просто се отърва от кактуса. О, какво беше това? Аз бях. Беше толкова гадно. Трябваше да изхвърля тенджерата. Ох, горкичкият. Те го купиха. Готино! Обичам нутела, особено когато има толкова много. Вау! Вау! Все още имам най-много. След това мога да намажа шоколада върху него. Виж, имам тази малка кухня за това. Нека почакаме малко. След това го обръщаме. И нашият малък тост е готов. Сега е време да намажете нутела. Само погледни колко вкусно изглежда това. Толкова е сладко. Абсолютно обожавам това. Мога да го ям до края на живота си. Жалко, че бурканът е толкова малък. Това приключва толкова бързо. Добре. Мери, Вау! сега е твой ред. Накрая мога да се насладя на нутела. И не ми трябва нищо друго с нея. Защо са ми нужни само пръстите? О, да, това е просто невероятно! Това не е много чисто. Но е наистина вкусно. О, боже мой! Ей! Ръката ми! Кейт, трябва да ми помогнеш! Можем да използваме триона! Не, моля, не го правете! О, Ема, ти си гений. Много ти благодаря. Така или иначе, време е да се сбогуваме с буркана. Добре, Ема. Сега е твой ред да ядеш. Виж колко много шоколад има. Това е невероятно. Мога да го изям доста бързо. Особено защото имам толкова голяма лъжица. О, да! Това изглежда вкусно. О, не. Този пот Е твърде малък за буркана. Предполагам, че ще трябва това да... без лъжицата. О, да. Свършвам го. Ей, къде са ти маниерите? О, боже мой, колко много вкусоти! Това са спагети, но Диана има най-малко от всички. Нека започнем с нея, но първо, нека видим други размери. Вау, Нанси има 10 слоя спагети. О, боже, колко има тогава Клой? Вау, 100 слоя спагети изглеждат вкусно. Нека да преминем към дегустацията. Вау, колко е вкусно! Момичета, има вкусна Кока-кола. Яко, наистина много ми харесва. Но това е твърде малко. Бих искала повече.
Това е. Кой е следващият? О, извинявайте, всичко е заради спагетите. О, това е отвратително. Сега е моят ред. Имам як щепсел. Електрически. Виж това. Моята вилица е просто чудесна. Може да се извива. Защото ювката сега се навива. Яко. Вау! Има вкус на киткат. Това е моят любим бомбон. Със сигурност не сте опитвали шоколадена ювка преди. Хайде де! Толкова е вкусно. Толкова е удобно. Завърта се толкова забавно с нудлите. Нека се опитаме да сложим нудли в устата ти. Още едно. Виж тази атака на вилицата. О, толкова вкусно. Не влезе в устата ми, но все пак. Това е отвратително. Сега искам да опитам моите нудъли. Имам вкусна хуба-буба. Толкова е вкусно. И мога да направя балончета. Вау, проработи. Значи трябва да хапна още. О, твърде тежко е в това ведро. Дявол да го вземе. Диана, нека й помогнем. Хей, какво правиш? О, благодаря, че ми помогна да стана. Но изобщо не мога да избера спагети от плен. Аз съм изцяло увита. Можеш ли да ми помогнеш? Дори не мога да го ям. Идея ми дойде, Диана. Нека вземем връхче от спагети и да го ядем. Момичета, оставете и за мен. О, главата ми е... Ще надуваме балончета. Какво? Без... Ох, ето ти. Ти върви. Хайде. Не се сърди. Благодаря ви. Вау! Значи са мармаладени очи. Колко сладко нещо! Ами другите? Вау! Клой има 10 мармаладени очи, а Нанси има 100 мармаладени очи. Яко! Нека започнем с Даяна. Тя има само едно. Вау! Колко вкусно! Жалко, че е толкова малко. Но е много вкусно. Хареса ми! О! Толкова е добро! О, добре! Кой е следващият? О, аз! Имам цели 10 мармаладени очи. Яко, ще ги изям с поп-туба. Леле, вкусно е. Успях да изям всичко. Нанси, помогни ми. Имам буца в гърлото. Помогни ми. Благодаря. Мога да дишам. Благодаря ти, Нанси. Няма защо. Супер. А сега е моят ред. Трябва да изям цели 100 мармаладени очи. Звучи много лесно, защото са толкова вкусни. И пълнежът ми харесва. Диана, дори не поглеждай към моите вкусоти. Те са само за мен. О, толкова са страхотни. Дори и едно? О, хайде! Скъперник, искам да изям всичко сам. Вкусно. Ами ако изям само едно, няма нужда. Това е само за мен. О, имам страхотна идея. Имам чорап. Не е най-прясната, но имам идея. Ще направя парцалена кукла. О, яко. Виж това. Изглежда толкова смешно. Трябва да пазиш моите мармаладени очи от Даяна, докато съм заета да ям. Страхотно! Наистина ли искаш да ме спреш с този чорап? Къде видя чорапа? Отдалечих се от мармалада. Хайде, махни ръката си от тук. О, колко е вкусно! Пусни ме! Нанси, ти си Виж, толкова... това е лудо. Какво? Не чувам нищо. Заед съм с ядене на мармалади. Ау, добро момче! О, помогни ми. Дай 5. Вау! Има толкова много гофрети. Никога не съм си мечтал за толкова много. Вау! Нанси има 10. Страхотно! Колко има Даяна? О, само една. Това ми е достатъчно. Дори тази една гофрета може да бъде най-вкусната с тези сиропи. Просто трябва да добавя още. Малко от това, малко от... А сега, нека го опитаме. Изглежда толкова вкусно. Добре, да започнем. Бях прав. Невероятно вкусно е. Толкова е вкусно. А вие, момичета? Мисля как да го изям. Хрумна ми идея. Не мога да измисля нищо по-добро от бита сметана с гофрети. Мога дори да ги залепя заедно. Тогава ще получа къща. Виж това. Вау. Още малко. Сега покривът. Ох, аз само... Виж какво! Колко красиво! По-добре ще бъде просто да го опиташ скоро. Вкусно! Колко вкусно! Наистина го обичам.
Харесва ли ти? Вау! Нанси яде вкусна храна. И аз бих пробвал. Имам цели 100 вафли. Точно така. Мога да построя и къща. Но аз ще я свържа с нутела и тя ще бъде много по-вкусна и по-надежна от крем. Кой се разтопява? Много бързо. Затягаме всяко и там... Чудесно! След това добавяме още нутела. И покрив отгоре. Красота! Нямам търпение. Наистина искам да го опитам. Добре, още едно. Виж, имам цяла крепост. Крис, трябва да бъде отбелязана от дракон. Ще поставим войници при вафлените машини, за да ги защитим. Чудесно. Наистина е страхотно. И всеки... Гортрис трябва да бъде нападнат от дракон. А сега, гладният дракон ще изяде всичко вкусно. О, и ще изяде теб. Вкусно. Драконът може да се справи с войниците, но остави крепостта на мен. Това е рай! Замразената нутела върху гофретите стана толкова вкусна! Правилното решение ли е да използваме нуцела? Толкова е вкусно! Ядох твърде много. О, добра работа, дракон. Благодаря. Леле, има толкова много мечета гумени бомбони. Трябва да опитаме всичко скоро. Клой има само едно нещо, но Нанси има 10 мечета гумени бомбони. Колко има Диана? О, боже, цели 100 парчета. Точно така. С кого да започнем? Клой. Хайде. Добре. Хрумна ми идея как да оголемя моя единствен мармаладен мечок. Само трябва да го разточите с точилка. Виждаш ли? Вече стана по-голям. Яко. вълнуващо, невероятно вкусно. Толкова малко! Бих искала повече. Колко имам? О, оказва се, че имам 10 желирани мечета. Вкусни! Трябва скоро да ги опитам. О, дори ми хрумна страхотна идея. Мога да го направя. Трябва да наредя мечетата, така че да има 2 футболни отбора. Точно ми стигат. Ще направя страхотна игра, а този, който вкара, ще го изям. Готов съм! Хайде! Момчета, да започваме играта. О, най-вкусният футболен отбор в света. Ура! Да започваме. Добре, играта започва и отборът отбелязва гол. Ура! Ела в устата ми. Страхотно, продължаваме. И още един гол. Останаха само няколко парчета. Още една. Вече изядох почти целия отбор. Ох, останаха само още няколко. Ами, това е. Играта свърши. Следващият? Хайде! О, най-накрая е мой ред. Наистина искам да опитам моите желирани мечета. О, колко са вкусни. Толкова много от вас има. Ще ги ям много дълго време, но е страхотно. Мога да се наслаждавам на такава вкусна храна много дълго време. Много са добри. Ще ги подхвърля и ще ги хвана с устата си. О, толкова много, че мога да ги ям цял живот. О, толкова вкусни. Ще изям куп от тях наведнъж сега. Може би не е чак толкова хубаво. Челюстта ми вече е изморена. Знам какво ще направя. Имам идея. Ще сложа малко в купа и сега ще го стопя. Така че, нека го превърнем в течен мармалад с тази горелка. О, да! Сега ще взема този течен мармалад и просто ще го изпия. О, так ли? Мисля, че това е достатъчно. Нека опитаме. Виж това. Толкова е красиво. И на вкус е... Има толкова много... Толкова по-добре, А готината че част? мога да го смачкам като ленивец. Време! О, виж тази консистенция. Ами, вече не ми трябва купа. не мога. Мога да премина към артистичната част. Първо трябва Красиво разпределено всичко. Ще трябва да оценим вкуса. Невероятно! Никой не каза, Може че да бъде толкова вкусно. Не мога дори да направя голямо мече от мармалад. Виж това. Супер е. Вече знаеш ли какво да направиш с него? О, това е голямо гумено мече. Изглежда красиво и апетитно. Опитай го скоро.
Диана го харесва невероятно много. Момичетата завиждат, докато те гледат как се наслаждаваш и те просто не отказват да го опитат сами. Момичета, аз вече свърших. Съжалявам, увлякох се. Повярвайте ми, няма да е излишно. Вау, каква огромна купчина попец. Странно, но мисля, че моето е развалено. Не мога да натисна бутона. А сега какво ще правите? Какво? Фиби, спри да го душиш. Не можеш да ядеш това. грешиш. Моят кукло е направена от желирани бомбони и е вкусна. Вау, какъв късмет. Не остана много, направих го бързо. На какво гледаш? Сега ти. Може би моите попец също са от желирани бомбони. Не изглеждат много твърди. Това е шоколад. Бях дори по-щастлив, отколкото очаквах. Любимият ми бял шоколад с сладки вътре е невероятна комбинация. Иска ми се да можех да го пробвам. Точно така, Фиби. Няма да споделям. Мия цялото ти лице в боя. Голяма работа. Мога да го оправя бързо. Да. Поп-ъп? Това е по-добре. Само аз съм и това е страхотна новина. Да. Чудя се от какво са направени попитовете, бомбони или шоколад. Всъщност не изглеждат като нито едно от двете. Това са истински попити. Страхотно можем да играем. Боже, колко успокояващо Определено няма да ми навреди в момента. Това е страхотна новина, но защо всеки от нас има само един буркан? Не знам. Мисля, че трябва да го пробваме така или иначе. Какво става, Фиби? Не разбирам. Чипсовете полетяха направо в очите ти. Това е смешно. Не виждам нищо смешно в това. Мислех, че бурканът е празен. Добре е, че поне можеш да си похапнеш малко. Това е. Освежен съм. Време е да проверя какво има в моя буркан. Надявам се, че е голяма порция. Нека да видим. Не може да бъде. Този буркан няма дъно. Няма и чипс в него. Ето ги! Как можах да ги пропусна? Според мен има цяла дозина. Тук е и определено е по-добро от едно чипсче. Поздравления! Какво не е наред с теб? Май съм вдишал подправката. Наистина искам да... Сега можем да започнем. Добре, започваме отново. Изгуби всичките си чипи. О, не, Мия! Не повтаряй моите грешки, повярвай ми, знам как да се справя с храната. Леле, колко много чипс! Всички не свършват. Нямам цели 100 Джаки? Вау! А имаш ли нещо против да опитам? Разбира се, че ми пречи. Не се приближавай до храната ми. Мога да се справя сам без твоята помощ. Невероятно. Как всичко това се побра в теб? Мога много повече. Изглежда някой се задави. Време е да спасим Мия. Чакай малко. Вече бързам да помогна. О, благодаря много, Дани. Ти си истински приятел. Но какво му има на този череп? Защо пръска в различни посоки? Какъв кошмар. В целия съм мокър. Дори не знам как се случи. Колко китката? Не бих казал, че са много, само 10 парчета. Не е зле. А Фиби има само едно. Губеща. И съм сигурен, че е най-вкусното от всички. Внимателно, няма нужда да ми хвърляш опаковки. О, какъв дебел слой шоколад. Това е страхотно, просто обожавам вафлите. Ти ни хвърли трохи. Съжалявам, стана съвсем случайно. Ще го запомня за теб по-късно. Друг път. А сега Мия трябва да направи своето шоколадче. По мое мнение, това е чудесна идея. Вау, колко хитро и бързо се отърва от опаковките. Страхотно! Те са абсолютно безполезни. Интересувам се само от шоколад. Изглежда, че можеш да го режеш с вилица и нож, така че мога да го направя с тях. Сигурен съм, че мога. Какъв вкус! Това е нещо невероятно. Няма спиране за мен. Те са най-добрите шоколадови блокчета в света. Къде отидоха добрите ти обноски, Мия? Не приличаш на себе си. Ти си като бухъл, който се дави. Вземи го бързо. Не искам да те поставям в опасност. Не се страхуваш без причина, Дани. Всеки, който се опита да ми вземе храната, трябва да се страхува от наказание. Дани, осъзнай се. Трябва да изядеш още 100 шоколадови блокчета.
Фиби е права. Започвайте. Просто не може да продължава така. Нуждаем се от специален подход. Това строителен костюм ли е? Благодаря. Реших да построя нещо грандиозно. Никога няма да видите такава структура преди. Изглежда наистина невероятно. Ще ми трябва стълба, за да стигна до върха. Готово. Това беше последната Swift Break. Дори не ме питай да слизам. Наистина е яко так, ако не искаш както искаш. Дори е по-добре за нас. Съжалявам, Дани, но твоето строителство... Нямахме друг избор. Трябваше да направим тази стъпка заради шоколада. И го направим. Не съжалявай за нищо, струваше си. Кога друг път ще има възможност да се ядат толкова много сладкиши? Ето ме. Надявам се, че не ти липсвах. Завива ми се свят. Добре, че сложих каска. Колко си смешен. Накрая имам най-голямата порция. 100 бомбона наведнъж. Колко получи ти, Дани, има само един. Просто е нелепо. Не мисля така. Според мен няма нищо смешно в това. Виж, в тази опаковка има няколко дъвки наведнъж. Просто е страхотно. Мия, съжалявам, не мислех, че ще те ударя. Да започваме. Сега ще ти покажа как действат истинските фенове на дъвките. Би било чудесно, ако не изхвърляха буклуци навсякъде. Толкова си злопаметен. Трябваше да ме удариш. Какво правиш, татко? Изглежда странно, но е много удобно. Няколко секунди и вече съм сложил всички бомбони в устата си, а сега виж какви балони мога да надуя. Вау! Трябва да работиш в цирк! Надявам се това да е комплимент. Ако е така, благодаря, Мия. Браво! Беше страхотно. Сега е ред на Мия. Свалих опаковките отново веднага. Такива трикове са лесни за мен и мога също така да смуквам дъвка в устата си като прахосмукачка. Уау, какъв голям балон! Мисля, че е време да го спукам. Съжалявам, Мия, но не мога да се сдържа. Не. Какво направи Дани? Не виждам нищо. Вероятно, защото дъвката е пръсната по цялото ми лице. Изглежда. Има нещо нередно с мен. Живееш в кошмар. Трябва да ги върнем на мястото им веднага. Не е много приятно да се гледа това. Не ме интересува. Това е твоя вина. Но сега съм добре. Време е да работя с Майк. Това е София. Така че можем да счупим масата. Не изчислих силата си малко. Бързах да махна опаковките. Толкова съжалявам. Имаш ли гумена уста? Как се побира толкова храна Хайде, вътре? нищо е. Няма нищо сложно. Фиби, къде отиваш? Спри! Хванах те. Дени, няма смисъл. Нейният балон се оказа много голям. Има изход. Трябва да ни Драшката покажеш. изпука балона. Не е лоша идея. Мисля, че мога да го направя. Ами, пропусна. Нека опитам. Сигурен ли си? Балонът ми се спука. Проработи, но сега пада. Ще се опитам да го хвана. Пак се провали. Съжалявам, направих всичко възможно. Благодаря. О, Майли има толкова малко бурканче с M&M's. Куентин има цяла машина, а Софи прегръща още по-голяма машина. Да видим. О, вие сте толкова готини. Нека започнем предизвикателството. Голяма, средна или малка храна. Кой от вас ще започне? Майли, хайде. О, явно не е толкова лесно. О, определено е доста трудно да се отвори. Това е. Ще го разбия. Ето го. Цялата ми ръка е вътре. Направихте Майли ядосана. Това е много по-добре. Да опитаме този бомбон. О, помогни на тези. Вкусно, толкова е шоколадово. Куентин, мисля, че е твой ред. Чудесно! Всичките ми сладки са в автомата, така че просто трябва да ги извадя. Как работи? Чакай. Трябва да Добре, ще пусна парите си в тази машина.
Да опитаме. Ето го. Най-накрая мога да го имам. О, толкова е хубаво. О, вау. Искам едно. Да, невероятно. Чакай, къде са ми монетите? Опитвам повече. Искам още. Хайде да го направим. Ще си взема едно. Всички дендита замъркаш. Трябваше да го направя от самото начало. Сега е ред на Софи. О, ура! Най-накрая ще се насладя на този бомбон. Просто трябва да го завъртим и да го извадим. Невероятно! Искам още. Хей, защо не работи? О, машина! Дай ми бомбони! О, какво става? О, машина! Не се ядосвай на мен! О, не, почакай! О, момчета! Внимавайте! О, мисля, че свърши! О, виж това! Има цяло море от него! О, защо получих такова малко шоколадче? И бях много щастлив. О, къде е моят шоколад? О, защо не получих нищо? Добре, трябва да започнеш, Софи. Ще го направя бързо. Имам много малко шоколадче. Нека опитаме с пинсетата, за да не го загубим със сигурност. Въпреки че, знаете ли, имам страхотна идея. Мога да го сложа в чаша с мляко, след това да го разбъркам и да имам шоколадово мляко. О, това е доста готино! Ще го опитам сега. О, да! Това Много е вкусно! Наистина ми харесва! Куентин, твой ред е! Наистина ли? Ура! Ще изям този вкусен шоколад! Софи, няма да споделя. Толкова си алчен, но знам какво да направя. Ще вдигна температурата и неговия шоколад ще се разтопи. О, да! Ела тук! Чакай, какво става? Скочи! Мамка му! Това е толкова тъжно! Поне мога да си оближа ръцете. Все още е време за размножаване. Супер звезда. Защо се смееш? Какво? Защо? Ти правиш същото. О, какво е това? Това е шоколадът! Това беше шоколадов фонтан точно върху нас. Човече, толкова е хубаво. О, броколи, коктейл и кошмар. Въпреки, че има средна порция. Това е отвратително. Куентин получи огромен. Да, миризмата определено е неприятна. Майли започна. О, толкова е гадно. Не искам изобщо да го пия. Блисо! Никога не съм пил нищо. Чакай, трябва да изядеш и броколито. О, благодаря, Клинтън. Добре. Свърши. Продължавай. Благодаря, Софи. Как да изпия такава голяма чаша от ужасен коктейл? Добре, затвори. Завърти на носа ми. О, дано помогне. Отвратително. Няма повече да го правя. Не. Дойде ми идея. Софи, искаш ли този ягодов шейк? Защо тогава го запази? Аз ще запазя ужасния. О, благодаря, Плентед. О, това е много по-добре. Чакай, какво? О, все още чувствам. Това е броколи. О, защо донесе нещо такова? Това беше смешно. Добре, Куентин, твой ред е. Не! О, наистина не искам да го правя. Получих най-големия коктейл от всички. Какво? Чак. От него. И за мен ли е? Не мога изобщо да я експортирам от...
Тогава ще го изсипя върху теб. Това не работи. Току-що разлях всичко. Чакай, няма да го направя. Ура! Аз съм най-добрият. Какъв ужас! Покрит съм в тази отвратителна нещо. Ех, Господа, прави сте. Ура! Имам огромен пакет зърнени храни, а аз имам среден пакет, а имам супер малък. Как трябва да го ям? Защо нямам късмет с лакомствата? Добре, ще изям това. И аз ще започна пръв. Добре, ще взема малка купичка, малко мляко и едно парче зърнена закуска. Такава дребна храна трябва да се яде с малки ръце. Чувствам се като кукла заради тази миниатюрна храна. Виждаш ли? Беше вкусно. Но не е достатъчно. Куантик, ти си следваш. Имам Определено. обикновен. Пълно с глеер. Да опитаме. О, вау, колко е вкусно! Не искам да цапам съдовете, защото после ще трябва да ги мия. Затова сложих много. А сега наливам малко мляко. Страхотно! Супер! Софи, не ме карай да се смея. Съжалявам. Усещаш но ли ме това, когато си разсмя. отварям устата? Облепена ли съм с корнфлейкс? Поне това е ще го вкусно. опитам. Това е вкусно. Благодаря, Майли. Дори не знам откъде да започна с този огромен пакет. Макар че вече ми дойде идея. За такъв огромен пакет ни трябва огромна купа. Готови ли сте? Ето така. Това е малък басейн с мляко. Сега малко зърнени храни. И сега мога да плувам и да ям. Толкова е яко. Ами, всъщност е доста яко. Това е като сбъдната мечта. Толкова е яко и вкусно тук. Хареса ли ви това видео? Ура! Имам надежда над една сода и съм мъртъв от тях. Вау! Погледни това! Аз съм толкова късметлийски. Поздравления, но аз ще бъда първи. Нека си вземем глътка. Става, не се излива. Трябва да се изтиска. Вкусно! Толкова съм развълнуван. Мисля, че е останало още малко. Опа! Езикът ми се заклещи в бутилките. Не мога да го извадя. Някой да ми помогне. Помогни ми! Хей, Туби! Фиби, нарани ли се? Надувам балонче. Това изглежда като балон. Това е готино. Опа! Какво правиш? Ще започна сега. Имам страхотна идея как да премахна всички капачки. Това изглежда яко. И имам мегафония, която ще ми позволи да го изпия наведнъж. Лагам! Тяжко! О, боже мой, дадох му всичко негово. Не знам. И това е на място. Сега да направим балонче. О, спука се! Лицето ми! Разчитам на теб. Ти си този, Предполагам, който че все още е подсладено. О, човече! Нека да започна. Страшно е яко. Вау! Толкова е вкусно. О, това отнема толкова... Дълго. Аз... Готово. Въпреки това... Само с 2 бутилки. Може би ще ми помогнеш? Разбира се. Хайде да бутилките. Обичам го. Това е забавно. Вау! Благодаря, Франция. Ами, предполагам, че това е всичко. И съм съвсем чист. Виж тази огромна балон. Това е Исус. Защото... Това е толкова добро.
Това е честно! О, не ми казвай, че трябва да ям това! Не се страхувай, Фиби! Ние сме тук! Джейн, може да започнеш. Добре, хора! Ще опитам да го изям, но наистина ме е страх. Ще пропусна. Здравей! Откъде се появи това? Смешно е! Наистина? Не знаеш? Добре. Хайде да видим какво се случва. Видим какво има вътре. О, спрей със сълзотворен газ! Влак! Дай ми влак! О, може би Фиби! Хайде, ще ти помогнем сега. Моля те, не го О, не! И така, стига толкова. О, не! Какво става? Ето. О, да, ето уравнение. Вау! О, има риба! Благодаря, момичета. Може да стане толкова бавно. Едно, две, четири. О, Това Чао! дори това? Какъв е твоя Не искам ред? да го правя! Не се страхувай! Толкова е страшно дори да погледнеш тази планина от люти чушки. Добре, ще бъда смел. Аха, продължаваме напред. да направя това. Сега Ще обясня Той това. се занимаваше Ох, с... става горещо. О, момчета, цялата ми кожа вече гори. Джейн, вземи противопожарния мъркоч. Трябва спешно да загасим този огън и да спасим Фиби. Не мога! това е любов. Всяка сряда от 8 вечерта. Какво става? Ау! Изглежда, че е добре. Ура! Обожавам Кока-Кола! Всяка сряда от 8 часа вечерта. Какво? Как може да си представиш? Имам 100 консерви с книги. Искаш ли да Джейн! започнеш? Не. Искам да го направя! О, не се отваря! Когато му е... Джейн сякаш е изгубила разсъдъка си. Идея! Ще я използвам! Определено ще ми помогне! Успях да го отворя и има малко кола останала. Това е. Да тръгваме, момчета. Ще ви трябва това. Нека започна. Ще се замисля. Така е! Трябва да наредя всички консерви в ред и после ще го направя супер бързо. Готово! Сега ми трябват сламки. Перфектно! Какво прави? Не знам! Вау! Виж тази конструкция. Тя ще ми помогне да пия всичко. Целият код наведнъж. Страхотно! Добре. Хей, какво става? Това беше смешно. Опа! Нека се престорим, че не го видя. Продължаваме! Най-накрая е моят ред и имам своя идея. Изглежда странно. Ще изсипя цялата кола в една огромна чаша, за да не се налага да я паузирам. Продължавай напред. Нямам търпение да отпия глътка. Фибри. Просто невероятно. Невероятно! Какво става? Струмене. Нещо! Това е горещо. Добре ли е тя? Вау! Наистина обичам клонки. Нека се отървем от опаковката. О, Фиби! Съжалявам, татко. Той не те видя? О, те са като мечове. Чакай! Мога да отрежа клонките за теб.
Чао. Стигнах с влак. О, мили Боже! Готов съм. Готов съм. Хей, внимавай! Всичко е чисто и приятно. Ще направим няколко парчета. Перфектно! Какво има? Съжалявам. А сега имам тен играчка като на Дан. О, здрасти, бебе! Малко е Това неудобно. е малка Не е мое. вещица. Умирам от глад. Вече ми потича слюнка. Това е вкусно, хора. Кой е следващият? Аз ли? Бързо. Ще ви покажа трик. Невероятно е. Тя овали дъжд. Чудесно! Прав си! Скъпа! Наистина е така! Вкусно е! Можеш просто да си оближеш пръстите. Това е добра идея. Ще използвам това. Разбърквам пръчка в гореща вода. Ще си взема коктейл с горещ шоколад. Чудесно! Тази комбинация е невероятна! Давай, Дан. Благодаря, Джейн. Имаме проблем, приятелю. Знам как да го решим. Аз съм способен! Аз съм гений! Вече имам страхотна идея. Кой записва това? Нутела! Благодаря, приятелю. Сега имам всичко, което ми трябва. Ще построя най-голямата шоколадова кула. Вземам пръчка, намазвам я с нутела и струя. Това е готино. И две! Имаш ли нужда от стълба? Разбира се! Завършва моята кола! Да го доведем! Благодаря! Добре. О, момиче, спри, падам. Лека нощ. Мисля, че се нараних. Слава Богу за каската. Толкова е вкусно! Бърза и виж! Бъди себе си! Отговора точно сега. Аз се оказах с най-малката чиния. Но предполагам, че е за добро, тъй като е чушка. Толкова е малка, но по някаква причина все още ме е страх. Какъв кошмар, толкова е люта. Уф! Добре, че имам вода наблизо. Знаеш ли, имам усещането, че моята порция няма да е по-добра. Има само едно хубаво нещо в това. Тази чушка наистина си подхожда с облеклото ми. О, и разбрах как да го направя по-малко люто. Просто ми трябва мед. Много мед. Готино. Защо не се сетих за това? Добър старт е, но все още усещам тази пикантност. Не се притеснявай, останала е вода. Благодаря, Джес. Имаш умения за пожарникар. Предполагам, че останах само аз. О, това е толкова много. Не очаквах това. Няма да го ям. Никакъв шанс. Не, нямаш избор. Добре. Убеди ме. Надявам се да не изгоря, но може и да стане. О, не, свърши ни водата. Добре, че имаме пожарогасител тук. Никога не съм бил толкова щастлив да се покрия с пяна. Благодаря, момичета. Този път искам аз да започна. Добре. Киткат. Това не е толкова зле. Но защо е толкова малко? Едва можеш да го видиш с лупа. Добре, ще опитам. Вкусно и тъжно. Това е глупава комбинация. Това означава, че трябва да имам още по-голям KitKat, който ме чака. Вау, има цяла шепа от тях. Слушай, трябва да се научиш да споделяш. Не мисля така. Ти вече изяде своя. Толкова е вкусно.
Едно блокче просто не стига. Изглежда, че наистина обичаш шоколада си. Това означава, че няма да видиш, когато взема няколко. Ема, виждам какво правиш. Нямаш доказателства. И си заслужаваше. Къде изчезнаха всичките ми шоколадови блокчета? Трябва да бъдеш по-внимателен. Съжалявам, Кейти, не можах да я спра. Аз не получих нищо. Загубеняк. Не може да бъде. Ето го китката. Вау, толкова е голямо. Знаех, че късметът ще бъде на моя страна. Ще ми трябва резачка, за да го разрежа. Случи се. Най-накрая можеш да го опиташ. Да. И двете половини са еднакво вкусни. Жалко, че свърши толкова бързо. Наистина трябва да внимаваш какво ядеш, Джес. Изглежда, че пак съм първа. Хот-догове. Това ще е полезно. Много съм гладен. Да няма някаква уловка. Вкусно, но нещо липсва. Кетчъп. Нека опитаме отново. Толкова по-добре. Страхотна идея. Иска ми се и аз да имам хот-дог. Вау, толкова е голямо. Харесва ми това. Изглежда толкова вкусно. Ема беше права, наистина е вкусно, но все пак ще добавя малко кетчуп. Цялото е по лицето ми. Трябва да си по-внимателна, момиче. Ще направя всичко възможно да се уча от твоите грешки, Джес. Вау, какъв огромен хот-дог! Мечтите се сбъдват. Вау! Сърцето ми ще спре, толкова съм завистлива. Каза, че е по-добре с кетчуп, тогава ще добавя още. Трябва да го разрежа наполовина, за да е по-лесно. Уха, е толкова добре. Просто апетитно. Това е просто твърде хубаво, за да е истина. Ще добавя малко табаско към нейния хот-дог. Добра идея, Джес. Да видим какво ще каже тя за това. Това е необичайно. Имам предвид, не е лошо обаче. Искаш ли малко, Джес? Да, ще опитам. Толкова е люто. Да, не трябваше да слагаш табаско върху него. Най-накрая е моя ред да започна. Изглежда малко страшно всъщност. Това око може да се използва като топче за пинг-понг. Или просто можеш да го изядеш. Забавно и вкусно. Вау, цял куп желирани очи наведнъж. Толкова са вкусни. Джес току-що ми развали апетита. Съжалявам, Ема. Малко се увлякох. Какво ми става? Какво? Вау! Имаш куп очи, които се отвориха наведнъж. Слава богу, всичко вече свърши. Да, по-добре това да не ми се случва. Вау, това е голямо око. Вау, толкова е тежко.
Ема, спри да ни плашеш! Съжалявам, не можах да устоя. О, не, зъбите ми са заседнали. Ще ти помогна с това. Ах, падам! Ах, нараних се! Чакай, това не се получи добре. О, аз съм първа отново, Ура. Броколи, това не е забавно. Не искам да ям това. Защо ми трябва толкова много? О, не мога дори да си представя колко е гадно това. Ще трябва ли да мина през същото нещо? Добре. О, не, дори е по-лошо, отколкото си представях. О, трябва да има някакъв начин да се измъкна от това. Сетих се. Колко красиво! Вау! Хей, Кейти! Та-да! Това е за теб! Толкова сладко! Благодаря, благодаря. О, но чакай, това е броколи. Връщането на подаръци не е много учтиво. Страх ме е да си помисля какво ме очаква. Мама мия, не знаех, че зеленчуците могат да бъдат толкова големи. Пожелайте ми късмет, хора. Това ще ми е от полза. Всъщност не е толкова зле. Дори започвам да го харесвам. Джес, изглежда, че самата ти се превръщаш в броколи. Нашият приятел вече е броколи. Хюлър. Сега искам нещо хубаво. Шоколадът трябва да свърши работа. О, перфектната форма. Вау, не е зле. Радвам се за теб. Благодаря, Ема. Сега е мой ред. Вау, това е като малки шоколадови маниста. О, де ме викат. О, дори не си помисляй, Джес. Това са моите бомбони. Толкова са вкусни, че не можеш да спреш само с едно. Трябва да ги изядеш всичките. О, да! Твой ред е, Ема. Празно? Как е възможно това? Наистина няма нищо останало. Останало? Погледни нагоре, Ема. О, вау! Цяла кутия с бомбони. Все едно е паднало от небето, дар отгоре. Винаги съм мечтал да се озова в дъжд от бомбони. Така изглежда щастието. Момичета, аз ще започна. Да, кисела лайм. Бу. Трябваше да оставя капака на това. Не. Нека просто отрежа малко парче. Това ще бъде по-поносимо, отколкото да изям цялото нещо. О, толкова е кисело. Не мога дори да го погледна. Джес, все пак имаше повече късмет от мен. Аз получих 3 лайма. О, знам как да се измъкна от тази ситуация. Какво е това? Надуй лошите момчета. Какво не е наред с нея? Аз съм луда. Не се страхувам от нищо. А тези лимове дори не са толкова лоши. Какво? Толкова сочно. Направих го. Готино. Не мисля, че някога съм те виждала така. Изглежда, че съм единствената останала. Толкова много лаймове могат да сложат край на световния глад. Бу! Но трябва да ги изядеш сам. Знам как да го направя. Гледайте и се учете, дами. Ще направя хубаво освежаващо сокче от тях. Вау! Просто трябва да добавя достатъчно захар. Нека включим блендера и да изчакаме. Ето го. Сега мога да го опитам. Изглежда невероятно. Ето последния штрих. Вау, малко лети красива сламка.
О, и почти забравих любимата си шапка. Все едно си на почивка в някакъв луксозен курорт? О, вау, толкова шик, вау. Знаеш ли, да останеш с малка чиния